Джорджи. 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 Така хора, това е част 2. Джорджи. Спокойно, Джорджи. Джорджи, какво искаш? Джорджи? Джордж? Моля те, спри, Джордж. Не знам какво искаш, ти говориш пип, пипи, пипи, пипи. Имаш храна, Джорджи. Какво? Не те разбира малко. Или просто квичиш. Джордж, после ще дойда, окей. Джордж, спри! Добре, той кара. Тя е добър човек, може да си говорите с нея. Хайде, кара. Ела горе, кара. Остави, Джордж. Нещо паранояса. Джордж, спри ме! Ето, кара. Тя е добър човек, може да си говорите с нея. Кара, ела тук до мене. Моля те. Моля, ела. Браво, кара. О, да, кари. Чакай, кара. Много си близо до камерата. Е така. Биби. Ето това е гръбнечето. Кара. Мила кара. Ако видиш котка, искам да я изядеш. Между другото, ако кара види котка един път, щеше да направо да поуде котката. Аре да видим какво правиш, Пиониро Голюбиро. Аз как го бях красил, не помня, но за това ще му казвам Шпиониро Голюбиро. А между другото... Мамо! Говоря си с YouTube. Здрасти, Джордж. Джордж се успокои малко.